Чакай, я верно гранича. Аз се разумявам да бъде чакай. Да, ни въпрос той. Защо? Куда през това и да седим с серията? Ташки не знаем какво. Сега ще викнем жур. Да се смеем ли, не знаем какво става. Аз и накрая реших да ти звънна напред. Сега викам опет. Абе, я направо напред. Ето нашата цел, фуражката. Скоро в нея ще пикаеме, ако не ни оставят друг избор. Ало, сега ще отговоря да се направи малко специално едно от и другите журналистите да дойдат да видят в какво обстоятелство фенове. Моля ви там. Ами не, нищо. В една клетка сме, вместо да се отвори съседната клетка, сме накъчвали в една. Не можем да излезем тук, защото туалетната е една на 1000 човека. Кажи на канал 3 Рос, какво става? Няма да ти кажеш днес. Няма. Съгласих се. Не, на Дарик и на другите да съобщат, че сме затворени като говеда в една клетка. Ето това е Ушев. Пълната им прелест. Нямате право да правите това, което правите. Ама нямате право. Нямате право да правите. Искаме хора, пикаме някъде тук. Вие сме законите. Освободи ли се? Какво въгъла? Там. Той е виновен. Колегата вляво. Той не е виновен. Стига сега. Той не е виновен. Снимай. На човека си. Константин Беков същите се говорихме и нас и другите ги пускат. Аз съм си гледал по другия сектор матч. И си гледахме си ред матч. Какво да ме роби? Не кефиме как подава, като тия хуманитарните помощи. Тук сме в Ангола, лагер за бежанци. Нищо, не се заблуждайте по надписа на български. Това е Афганистан. Ангола пишат вече на български. Ето, спасителната бутилка. 2. Той се уреди, ние ще умрем. Последни кадри. Купете бутилка и пикайте в нея след това. Пич, другия път да си купиш бутилка. Да, за тебе го казвам. Автопилот. Опа, някакви MP3-ки тука. Да ги дигаме от това. Пич, твой ли се? Знаеш ли на кой мога се? Е, тук на земята бях. Ако си ги познае ти? Не. Сигурно на една металистка. Металистка може. Да не висят по земята, какво? Да не са. Я си ги носи от цялата. Долу ли е някъде? Еми, като се върне... Ти видели ли я се пора? Те е същи като моите, между другото. Да, може ли снимам, бе, да го еба? Да. Да. Какво? То вече няма смисъл. Така е, няма се пика днес. Не.